Стои ли сте, пичове, и покажем как се лови. Момчета, ще сме на греба. Котските земи, много важни. И котските. От старите лоткари още знам. Ай. Пичове, готови ли сте? Дърпам лодката. Пичове, кепа. Снимате ли, момчета? Ууу, бейбе, авансове беше. Момчета, ще сме на греба. Сгубихме лодката, но Марто взе акумулатора да го зарежда. Усети, че ще ходиме без него за риба и котвите земи, много важно. Фикотви. Котви? За лодка. А къде са греблата на тая, бе? А, тя няма. Айде. Пуша в рейса. На три хвърляме, ясно? Едно, две, бакса. Чувствам се много несигурно с тази лодка. Аз съм без гребла, хора, без нищо. Забравих, че Марто взе акумулатора да го зареди. И ще се реем в пространството днес. Разчитаме на греблата на Васко и на Тонката. Първо да ви кажа, добро утро, твичери! На вода сме. Колегите са още отзад, аз просто си се рея самичък, самостоятелен тук. Днес ще ползваме примамки, които се намират в Twitch Fishing Box-а. За тези, които не знаят, това е специална селекция от примамки за всякакъв вид риболов. За костур, за щука, за кефал, миксирано, въобще за всички видове риби има кутия, която съм селектирал аз или моите колеги от Twitch Fishing Shop-а, с която може да стартирате рибола. Всеки път в нея има различни примамки, може да пишете в коментарите към поръчката какво искате да има и какво не искате да има. Ако нямате опит, може да оставите на нас, ние да решим какво има във вашата кутия. Това е идеалният рибарски подарък, хора, така че ако искате да изненадате някой приятел, може да му вземете Twitch Fishing Box. Линк ще оставя долу в описанието и в коментарите. Хайде сега да ги започваме и да почваме щуките. 5 градуса, измръзнахме, добре, че трябваше да помпаме две лодки. Аз съм супер нестабилен с тази гуменетка. Оставих лодката на Васко и на Тонката. Аз ще бълбукам сам с тая. Просто трябва да ме вържат и да ме закоцват някъде. И това е. Пожелайте ни успех. Един лайк веднага нагоре. Ай! Добро утро, Тонка! Идва спасителния кораб. Васко и Тонката приближават се към мен. Аз съм без котва. И без гребла. Тоест изцяло зависим съм от тях. Времето е перфектно за щука. Студено, 5 градуса и мъгла. Идеалните условия. Тече, всичко тече. Времето няма бряг и ни влече. Няма как. Тук е идеално. Има ли някаква специфика или просто е хвърлен? Еми има, да. Премерваш си въжето на 2 метра и половина. Хвърляш и вързаш. Не, едната се вързва от едната страна, другата от другата. Ти даже дай ми едната, за да не се върта като пумпал на мене. В магазина има някаква кутия с някакви воблери от AliExpress. Верно ли съм си забрал там кутията? Да, бе, аз се подарих на някакви клиенти. Сериозно ли? Е, повидех някакви AliExpress и спомниш, че някой ги е дал за децата. Верно ли ги подари, бе? Не съм, бе, брат. Тонка, 4 и 5 ли искаш? Хей! Хей! Вече имаме само един фиш с 4-5 грама гола. Захранихме големата костуржа. Браво! А не, бе. Леко ще си щупиш бъйцата. Васко избуха буците на буците. Подобрих си рекорда за костур. Току-що панах най-големия костур, който съм фащал. Lifetime фиш за Васко. При още 3 такива костура и сменям щукарката. Но за сега удържам положението. Това те удари до лодката, Васе. Искаш ли го мернеш, бе, брат? Е, вземи на кутията. Дръж здраво Twitch Fishing Box-а и го мерни. Я, по-голямо Twitch Fishing Box-а ли? Буца. Васко фана поредния костур. За съжаление, ще ме пречупат след малко. Решил съм да поупорствам. Васко за кова, пак буца. Огромна буца за кова, Васко. Титан! Титан! Огромен! Огромен костур. Ще ме принудят да си прекратиш около за пореден път. Пичове, след 3 часа въртене без удар, хванах едно щукле 20 см.
се предавам и почвам с лайта. Те костурите спряха аз докато почна с лайта, ама поне пробвах штуките. Мятах 20 см при мамки, железа, воблери, от 5 до 25 см абсолютно нищо нямаше бутане. На меп циклопс ми удари едно бебе штуче и това беше. Обръщаме на лайта, надявам се да не съм закъснял с костурите. Тук колегите си фанаха по 10-15 костура. Имаше и такива трофейки, не трофейки, ама едри по 30 санта. По-големи от Twitch Fishing Box-а. Там ги измерихме и сега да видим дали ще излезе нещо. Да спася костурското капо. Чтокарското го спасих с едно бебе штуче. Но да видим за костурите какво ще се случи. Пичове, готови ли сте? Готови ли сте, пичове, ви покажам как се лови. Дърпа ми лодката, па не знам. Дърпа лодката, брат. Дърпа лодката. Глей, какво прави. Топи инвикта в водата. Не знам, нещо странно е. О, костуржа. Костуржа е добра. Ау, буца. Кът на бад вас. Кът на Васко. Е, с тия костури ме притесняват тия хора постоянно. Те не мога да си ловиш тук. Ево. Е, тия костури ме притесняват. Ай. Се откачай. Бъди мъж. Бори се до край. Ай, толкова костур ни измести всичките, бе. Това ни бачиш с двете лодки, браво, е ба тия костур. Та е по-голяма от моите, май. Не, същия размер е. Я дай Twitch Fishing Box-а. Да, бе, аз ви казах, че са тука, бе. Не ще на фиш, не. Не ще. Не ще. Ич. Ич. И аз така съм чул. Майко, я снимай, Васко. Снимай да има и друга гледна точка. Мишо запърса още един. Той е монстър пърч, брат. Монстър пърч. Готово крот на се. Оу! Буцос! Да, нема да те напъна, аз да те изтърва. Спокойно. Тука си. Ей, той им вик така ги бори. Ма е същия. Леко за джучката. Хоп. Ох, башчо. Ох, башчо. Номер две. Койка въсето нема, не ще на фиш. Хич. И не ми удари. Гуци. Его, пичове, за съжаление штуки нямаше, но е такива буци по 30 санта. Бол, 10 минути намятан за штука и вече съм кило костур напред с два костур. Его, на. Страхотна риба. Ти ли си бил, бе? Ти ли ришкаш толкова много? Играх си с него под лодката и накрая го застопорих. Ма хубав е, бе. Его и Васко хвана един. Е, тука под лодката ги дебиме. Това е такъв трик, който трябва да практикувате, хора. Примерно, ако мятате половин един час на едно място, вие със сигурност ще съберете костури и долу под лодката. Така че, пробвайте и под лодката на отвесно. След като седите на едно място и мятате половин час, 40 минути, час, съответно сте събрали, има доста такива костури, които са ви последвали, не са ви ударили и стоят долу и се чуят какво става и търсят плячката. Е, това са е тие. Сега ще оберем тук какво сме събрали. Паз до сега колко костура имам фанат и ни един не е в кеф. Гледайте, хора, цела! Оцели? Не, оцели го. Ето сега ще пробваме да ви покажа един G-Creek, хора, как работи. Взимате ей такова, смородина, както пише тук, и вижте, отзад на картинката си пише, слагате ловото на карабинката и куката с силикона. Ей, сега демонстрирам. Само, че трябва ми малко по-лека глава, ама и с тази ще стане. Е, това е от костурската кутия, хора. Слагате си лилавата главичка, аз винаги си нося куки и в портмонето една десетка за по-малък силикон. Взимате кука, взимате силиконче. Е, тук имам тия силикони, точно е такива ползваме в
костурската кутия. Ето, може да видите, мисля да сложа ето този. Ето така. И сега го закачваме за главата. Ето го как става. Това даже ще ви го нарисувам, за да мога... Абе, я малко по-тихо, е. Вие само барборите назад, какво не мога да кажа две изречения, ще ви изпукам лодката. Ето го как става монтажа. Слагате тежестта, след това силикончето и вече G-крига ви е готов. Ето това е. Задължително ще го нарисувам, за да мога го обясня на тия, които не са го разбрали. И да видим дали ще има успех така. Ето с пет мятения и G-крига сработи и то сработи с много хубава риба на Рейнса. Оу, бейбе, авансове беше. Е така, обичам като пауне аванс. G-крик, мрик, трик. Е, това са, сега ще ви направя такава кутия с монтажчета. Оу, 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 оу. Айде, идвай, идвай, Буцус. Его, вижте го как, как е захапал. Е, това е G-крикче. G-трик, G-крик. Хоп, стой, стой. Стой, бе. Абе, изведнъж нещо го спре, бе. А, котвата. Аз помислих да не го удари некоя штука, брат. Ще отвикам. Изведнъж тоя костур спря. Тоя брат, кой е лапнал със се е това. Това е монтажа, който ви показах преди малко и сработи. Е, тия двамата бабривковци тук, където като почне да снимам само бобота, нищо не фанаха. Но G-крига сработи. Ето го какво представлява. G-криг с първото мятане. В устата даже не бех направил глот, абе. Брат, това е хубава риба. Вижте как сам в лодката не ми стига място. Е, това е вече... Бат, според мен им харесва лилавата главичка. Главичката ги е такова. Не мога да го видя още. Аз само виждам кръгче. Ти не го местиш много. А, ето го, да. Хубав е, да. Пак е от тия. От тия добре познатите ни размери вече. Good size, average size, 30 см. Хубав е, хубав. Кържи инвикчето. Много красиви. Супер, искаш и метърче. Много красиви, дай метърче. Абе, его работи, ама не е мен и силикончето ми е много такова, но Рейнс че с опашка. Благодаря ти, Рейнс. Благодаря ти, Рейнс, за този костур. Това е лав на камът. 3, 5. И Васко му дадох една главичка лилава и почина да вади и той на джиги-риги. Дабъл и тонката и той хваща. Yes, baby. Тонката не е на джиги-риги. Не е на джиги-риги. Ти направи 15 от 15. Направи 10-10. Аз имам 7-0 за кепа. Нищо. Каракуда. Каракуда ли е? Yes, baby. Дай, дай ми я за аквариума. Тя е трофейна. Каракуда на... Куда хора? Уху! А тонката фана една преди малко в устата. Ао, тоя хубав каракудяк. Ето къде е? Ето на G-крига с лилавата смурода. Вижте какво се лови. Тая е за гушта, е окичила, ма много, много красиви златисти каракуди са. Тая си я искам за аквариума и махам шараните. Това. Кой, брат? Много яко. Каракутки на G-криг. Сега разбирам защо штуката не кълве, брат. То долу е жмел от поляна от каракуди. Тонката нещо сгъва. Костур ли е? Добре, бе, нига. Оу, костур ли? Костур, бе. Юто си. Юто си. Ти да видиш. Юто си. Ау, римов, буца, римов, буца. Римов, батко, римов. Това най-големия до момент. Да, да. Това е... Кой има грипър? Грипър няма. Аз мога само ми дойде. Тук ще го... Мишо, с лявата ръка. Ще го... Грипър. Ще го кормуранна. Мишо, грипър. На 0-2. Само ми го прикарай. Оу, това ще ти скъса. Де ли се забучил? Това е навътре влезна. Да, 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 да. То, батко, това е... Това е колкото един Twitch Fishing Box. Е, това е. Хубава рибка, не си. Не толкова. Аре, борбата продължава. Ей, как ти го дам? Ти колко си
Е, да го предупребори. Не е стистъв. Не е стистъв. Еми го насам. Аре, бе, Баско, то преди малко го фанах, без проблем, бе. Да. Малко е. Абе, ти виж, да. Аз ще целия пръст да фанах. Това е пускал, бе. Абе, готов си. Той е айфона зума му е, брат, подцеква критик. Между 7 и 20. Тонката за тупа един голям, аз тук държа един. Оу, трофи. Трофи. Той е голям. Аз съм мъчен на отводни и пълъдък. Аз кога наиграхме на отводни и пълъдък, добре. Да се учи. Нема бе, тия тук не го харесват, бе, брат. Не помня това. Я глед. Ау, е това е гусито. 30 или 29,5. Васко разписа от водния павадок. Най-малкият за днес, ама най-трудния, нали? Най-трудния, да. Я виж къде му е силикона. Взимат го смело. Е това хвана тонката за устата, хора. Не е истина просто. Та за аквариума ще е пребиване. Дръжте си въдиците, момци. Някой моля ме бутне отзад. Колкото и лошо да звучи. Не, самата лодка бутни. Снимате ли, момчета? На косъм бях. Както казах, някой трябва да се жертва за общото благо. Друго си е да стъпиш на твърда земя. Аре, Васко. Значи внимавай, братан, защото яката ми е отзад, се сключи от колата. Готово. Снимките от всички риболови пускам в Fishsurfing. Там може да видите абсолютно всички риби. Такива, които не съм публикувал нито в Facebook, нито в YouTube. И ме последвайте в Fishsurfing. Айде сега да пускаме рибите. Аре, пичове, връщаме костурите. Е, вижте само буцани. Това е пичове, повърнахме рибите обратно. Сега отиваме да ви нарисувам всичките монтажи, защото много харесахте видеото с рисуването и всички от вас разбраха монтаж. Васко даже го изпробва и се убеди в неговата смъртоносност. Два костура и двата в гърлото и двата дет. Така че сега ще ви покажа малко по-несмъртоносни монтажи, но пак добри и уловисти. Айде, идвайте да рисуваме. И за мен е шкембе. Да, аз за мен е кола, че трябва да ги карам тия. Първият монтаж, с който хванахме каракудата, е така наречения G-Krig. Малкият ми е изхъбил маркера, добре. Какво представлява G-Krig-а? G-Krig-а е една уловна глава, или уловна, или волфрамова, като акцията и е според въдицата. Аз ползвам такива от 1 грам до 7 грама. Тя е с вирбелче, малко по-различна от чебурашката. Ето ги, тук може да ги видите, има различни цветове, вижте какво представлява. Трябва ви кука с голямо ухо. На самата линия имате карабинка, която карабинка промушвате и чебурашката, и куката, и затваряте. Ето го как се получава. След което нанизвате силикона на куката. Ползват се такива пасивни силикони предимно, когато рибите са съмнителни, а цялото това нещо ви отива на линията. Ето тук. Демонстрирам ви го и по двата начина, да съм сигурен, че ще разберете. Правя го, защото като бях начинаещ, съм гледал хиляди монтажи, някакви хора връзват някакви неща, обаче как точно се случват нещата не е ясно и повечето случаи не разбирате, ако сте тепърва започвате, така че затова и ви го рисувам и ще ви го покажа и нагледно. Ето го карабинката, която завършва линията, на нея слагате муродината или джиглавата или там както го наричате. След това слагате силикончето и ето го вашия монтаж е готов. Затваряте и ето, вече може да мятате. Изглежда доста грозно, но ефикасно, както видяхте и от клипа. В кутията за монтажи ще намерите абсолютно всичко необходимо, за да си го направите този. Както и някои от следващите. G-Krig-а, разбира се, има разновидности.
Ето по-професионално направен G-Creek с хал. Вече имате олово с вирбел, халка и офсетна кука, която пак завършва горе с вирбел. Премервате разстоянието, това разстояние от тук до тук и горе-долу толкова пробивате силикон. Ето го, хоп, и той застава. От тук вече мерите си пак и след това да задържите и забивате. След което ето го, вашия монтаж е готов. Това е за обрасли треви и водоеми, вече за големи костури, щуки, бели риби. Ето го как изглежда G-Creek-а, вече малко по-осложнен. Продължаваме към следващия монтаж. Сега ще ви покажа друга разновидност на този монтаж, който е Tokyo Rig. Карабинка, след което тук имате едно като металче, това се продава вече готово. След това вече ви е уловото. Има ги в различни разновидности. Така наречения чупа-чупс. Дет се вика, може и вие да си направите такъв чупа-чупс с струна или нещо като метален повод, дори може това нещо да е гъвкаво. Тук е твърда връзка, но може да го направите с метален повод, който да е гъвкав и тук просто да заклините някакво лово. Това в случая е готов монтаж. Това може да си го направите и с дебел флуорокарбон, с друга тежест, не е задължително да е готов монтаж. Може да експериментирате, също така може пак да е с дебел флуорокарбон, като идеята е да държи силикона 4 пръста от дъното, така че костурите да го виждат и да им идва точно на устата. Ето, представете си, че ръката ми е камък, то минава през всякакви препятствия по този начин и куката не се закачва, а се удря главата долу. Като удари се усеща директно на линията, няма нужда да дърпа ловото, след това да дръпне куката и тогава вие да го усетите. Цялото нещо е направено така, че директно да ви удари на линията. Да повторим и най-успешния монтаж, който е от въдновия поводок. За поводока има отделно видео, което може да разгледате в този клип тук горе. Просто го повтарям, защото на мен това ми е най-ефикасния и убива. След като след този клип доста хора почнаха да го ползват и постоянно ми благодарят и гледам снимки с отводна и поводока. За карабинката вързвате 10 см, 10 см поводче, след което вързвате някаква тежест. Почитане е да е ето такава, така че както ви казах да се удря в камъните. От тази извитата и тънката, за да може да минава и между камъните. Това миналия път забравих да спомена. Грамажа ви е от 1 грама до 7 грама. Ако въдицата ви го поема, разбира се. Моя е инвикта от 1,7, така че спазвам тези грамажи. Ако вашата въдица е по-голяма, може да сложите и по-голем. Биете повод, може да е 80, 90, 120 см повод. Пак в зависимост от колко ви е дълга въдицата, идеята е вирбълчето да не ви закача във водачите при хвърлянето, да си оставите достатъчно дълъг повод, така че да може да го хвърляте лесно. Ако въдицата ви е по-къса, съответно ползвате с по-къс монтаж. Като тук пак се слагат, пак слагате пасивни силикони, такива които са замнителни костури, защото щом сте прибегнали до този монтаж, значи нещо работата не върви. Ето такива като пипиринга, като ренса, фанатика, въпросът е силикона да е пасивен. Може да го направите с активен силикон, с краче, с опашка, с рачета, въобще с всичко. Но идеята е, когато костурите са капризни, да ползвате този тип силикон. Ако това видео ви е полезно и искате да правя още такива видеа, ударете им палец нагоре. Не забравяйте да се абонирате за канала и ако това видео достигне 2000 лайка, за 24 часа ще ви покажа нов монтаж с стъклени топчета, поршумоподобни глави, който е доста ефикасен също. Кутията с монтажите може да я намерите на twitchfishing.com. Благодаря ви, че ме подкрепяте и че пазарувате тъканите си от мен. Хай, чао и до следващия клип!